ефективност? Или не смятаме? Елегантност? Или бързина? Липсва ни отборна работа! Симка, права си. Един за всички, всички за един. Ето как ще играем! Ясно! Атака излез, боен и контрол. Не трябва да грешиш. С шайбата ще отбележиш гол. Така ще победиш. Играем всички до един, отбор сме ни сега. Ще им покажем с удар фин любимата си игра. На хокей играй! Хокей! На хокей играй! Хокей! На хокей играй! Хокей! На хокей играй! На хокей играй! Хокей! На хокей играй! Хокей! На хокей играй! Хокей! На хокей играй! Хокей играй! Окей, На хокей играй! Нека отново ви чуя! окей, Не ви чувам! окей, О, хокей играй! окей, Хокей играй! Хокей играй! окей, На хокей играй! окей. Хокей! Победихме там-тамас! Какво ще кажеш? Как можах да падна така? Защото ти игра сам, а ние сме отбор! Та-да! На хокей играй! Хокей! На хокей играй! Хокей! На хокей играй! Хокей! На хокей играй!